Според свидетели, сбиването между тримата сирийски граждани е станало около 17 часа вчера пред автобусната спирка в Хармали и днес на мястото се виждаше огромно петно кръв. Пострадал е 53-годишен сириец с адрес в Симеоновград. Мъжът е бил с 3 прорезни рани в областта на челото, врата и гърба. Не само чуваме, но отсъствахме в този момент. Какво чухте? Ами, че са сбили някакви от сирийците. Ама кой е ставало, кой не е ставало, линейки идвали, тук и тем подобни. Файт? Бой ли? Не знаем какво се е случило точно. Пред органите на реда пострадалия разказал, че бил нападнат безпричинно. От полицията вече са установили свидетел на нападението отново сириец. Според някои от живеещите в Хармали, района на автогарата е опасен. Други обаче твърдят, че до момента не е имало подобни нападения. Види тук, вигал тя бягам. Да. Ето да сам пия едно кафе и една биричка, това е. Аз съм 45 години тук в този център и до сега нямам проблем, дано и да нямам. Аз нямате никакви притеснения. Еми, за сега. Някои от живеещите в Хармали обаче са настръхнали, тъй като според тях това е поредното престъпление с участие на бежанци. Ето защо хората организират протест тази вечер. Тези индивиди да бъдат прибрани в регистрационно-приемателен център Хармали и ясно и категорично да призовеме ръководството на държавата България да дойдат тук на место, да ние да ги запознаеме в действителност как стоят нещата в града и да се предприемат спешни, адекватни и безвъзвратни мерки. От полицията разследват случая с наръгания 53-годишен сириец. Той е прегледан и освободен за домашно лечение. Органите на реда все още издирват нападателят му, също бежанец.